Здравейте, сега ще покажа един трик с карти. Напълно нормално цветите. Нужно е да вземем една трета от картите така, да ги поставим в ръката на приятеля, на когото ще обърнете. Аз ще оставя на страната така. С другите карти ще избирате една карта, която и да е размер стая. И връщаме обратно в тестия. Така. Сега тук е нужно да спрете, когато поискате. Слагате долу карти. И е нужно, когато искате да спрете. Стоп, тук. И обръщаме горната карта. 9. Да избравяме тук карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9-та карта е вашата карта. Това е трик, индикаторът. Да, ето вижте. Сега се казва рано, нямаше да оцелите на точната карта. Това беше от мен. До другия път.